Българският алпинист Атанас Кастов загина под връх К2 в Хималаите, но записа името си в историята на българския алпинизъм с изкачването на 4-8 хилядника за година и 11 пъти връх над 8 хиляди метра. Планините, това са едни живи същества. И те решават кой да се качи до върха, кой да не се качи, кой да остане. Очакваните ваксини на AstraZeneca ще позволят да се имунизират повече хора, без да се налага да се пази втората доза. Причината е в по-дългият интервал, който се изисква между първата и втората ваксинация. Започнаха и зимните разпродажби в магазините. Обявените отстъпки са между 30 и 80%. Реални ли са обаче? От Комисията за защита на потребителите проверяват. Това е късната емисия по света и у нас. Българският алпинист Атанас Катов загина под връх К2 в Хималаите. Тялото му беше открито днес по обед при спасителна операция с участието на шерпи и военен хеликоптер. Най-вероятната причина за смъртта му е техническа грешка или неуспешен опит да се прехвърли от едната осигуровка на другата. Ето и хронологията. На 20 декември Атанас Катов заявява в сайта си, че тръгва с зимната експедиция за К2. В началото на седмицата Скатов съобщи, че това е последният му шанс за атака, затова на 3 февруари потегля от базовия лагер. Заради влошаване на времето обаче, миналата нощ е трябвало да напуснат базов лагер 3, който достигнаха тази нощ. Тогава става и инцидента с Скатов. На Скатов му оставало сравнително малко, докато успее да се върне в базовия лагер. Но явно умората си е казала думата и алпинистът допуска фатална грешка. От непалската агенция обясниха, че въжето по маршрута е ново и сменено именно заради зимната експедиция. Скатов пада от пътеката на около 7400 метра височина, а тялото му е намерено на около 5500 метра към 15 часа местно време. С хеликоптер на пакистанската армия е транспортиран до Скардо. Това всъщност беше второто изкачване на Скатов до лагер 3. След това му оставаха лагер 4 на 8000 метра и най-трудното, така наречения ботълнек, гърлото на бутилката, отнело живота на немалко алпинисти, разбира се, последните метри до самия връх. Тази сутрин в 10.30, когато всички алпинисти се връщат от лагер 3 към базовия лагер, Атанас Катов липсва. Оказва се, че на слизане той не е успял да си прехвърли осигуровките и това е довело до фаталното падане. Докато се катереше със своя шерпа, е минал няколко метра напред, за да може шерпата да го вижда добре. Докато е сменял системата си за безопасност от едното въже на другото, изглежда е възникнал проблем и Атанас е паднал, но въжето беше добре. По същото въже слязоха много алпинисти. Това е просто грешка. Не е бил достатъчно внимателен или просто е извадил лош късмет. Въжето е било ново. Специално за целите на зимната експедиция обясниха още организаторите. Според големия български алпинист и фотограф Дойчин Василев, който е изкачил Еверест, умората в случая е била водеща. Като е бил на въже и не го е използвал както трябва, вероятно с посхлъзване или изхлъзване от въжето, се е стигнал до този фатален край. Жалко е, че той има 10-8 хилядника зад гърба си и не биваше на 11-те, както при Боян Петров се случи, да се случи този фатален инцидент. Много често такива злополуки стават именно на слизане. Образно казано, когато силите на човек са намалели, концентрацията е друга. Повече внимание, по-голяма тежест трябва да се отдава на начина за слизане, за прибиране, отколкото за изкачване. Алексей Стоев, който е директор на филиала към Института за космически изследвания в Стара Загора и познат на Атанас Катов, неведнъж го е съветвал да подобри техническата си подготовка. Според него Скатов не е преценил добре възможностите си. К2 е много тежка лъжица за неговото уста, още повече при зимни условия. Но видяхме, че времето се влоши, нещата станаха много тежки и когато ти нямаш техническата подготовка на един височинен алпинист, така, щото да направиш нещата до автоматизъм, ти почваш да правиш грешки
дребни, но в един момент те довеждат до фаталната грешка, която те лишава от живота. Пред майка си обаче Скатов е заявил, че е добре подготвен. За него важна е била каузата, а не изкачването на всяка цена, заяви тя пред БНТ. Като човек с кауза и смел мъж го определи премиера Борисов, който изказа съболезнования към близките му в профила си във Фейсбук. Височинен алпинист, мотивационен лектор, продуцент на филми и автор на книги, свързани с неговите експедиции по професия агроном по растителна защита. Така Атанас Скатов описваше себе си в личния си уебсайт. През последните 7 години Скатов е участвал в 20 експедиции по света, като успешно изкачва 17 върха. Той е първият единствен българин, изкачил 11 пъти връх над 8000 метра и покорил 4-8 хилядника само за една година. Покорил е Еверест по два различни маршрута – по северния и по южния ръб. Скатов е първият българин, изкачил 7-те континентални първенци. Всичко това Атанас Скатов постига само на растителен хранителен режим, без да има професионален опит във височинния алпинизъм. Преди 3 дни Атанас Скатов даде последното си интервю пред Българската национална телевизия. Планината, това не е спорт, това е начин на живот, това е контакта с природата. Атанас Скатов е роден на 11 март 1978 година в Сливен. В планината се влюбва сравнително късно. За това разказва самият той във филма на БНТ «Трудният път към върха». Изкачил е 10 от общо 14-те 8000-ника в света, като Еверест е покорил два пъти по два различни маршрута. Първият ми смислен контакт с планината беше, когато бях на 32 години и на следващата година започнах да ходя всеки ден в планината и да тренирам, за да се подготвя за първия ми проект с 7-те континентални първенци. За филма алпинистът предоставя негови кадри от атаката му на 8000-ника Чо Ою, шестият по височина връх от Хималайската корона, сам и без употреба на изкуствен кислород. Минти мъглата е 10 метра видимост. Добре, че има прикаран парапет, иначе се оставам тук за винаги. Съм изморен, едвам слизам. Постоянно чувам някакви гласове, а то няма никой. Ни пред мен, ни зад мен. Голям филм се вкарах днеска. Преди броени дни алпинистът даде последното си интервю пред БНТ часове преди да атакува К2. Вътрешното ми също ми казва, че шансът е много голям. Но все пак имам 21-ти, знам си. Винаги може да се промени всичко. Всяка една секунда, всеки ми казва, че на първо място иска да се върна жив и здрав. На първо място е живота и здравето. Скатов загина, правейки това, което най-много обичаше в последните 10 години. Изкачването на планини и върхове. Планините, това са едни живи същества. И те решават кой да се качи до върха, кой да не се качи, кой да остане. И към другите теми сега. След като пристигнат ваксините и на AstraZeneca, у нас може да се вакцинират повече хора, без да се налага да се пази втората доза. Причината е, че между първото и второто вакциниране може да има интервал от 2 месеца и половина. Днес кметът на София Йорданка Фандъкова и здравният министър се срещнаха с директорите на болници. Ето още. Процесът на вакциниране може да бъде ускорен. Изследвания показват, най-добър ефект се получава, ако между първата и втората доза от ваксината на AstraZeneca периодът е до 2 месеца и половина. Ако е така, според мен е оправдано и ако имаме гаранции за редовни доставки, ние да се откажем от този начин, да започнем да правим като първа ваксина всички получени, с идеята, че ще имаме достатъчно количество след 2 месеца да ги довършим, което ще ускори значително процеса. Британският вариант на COVID е между 10 и 100 пъти по-концентриран в нашето гърло, а това го прави по-лесен за предаване.
Ако до сега е била дистанцията метър и половина, трябва да стане 2,5. Ако до сега сте носили обикновена маска, трябва да минете на FFP2. Маса мерки, които няма как винаги да се осъществят. Но хубавото е, че ваксините на база на кръстосания имунитет, въпреки това пазят, дори да не е 100%. На лечение в Пирогов са 7 пациента с новия британски вариант, но в никакъв случай те не протичат по-тежко като клинична картина. Днес директорите на болници в София отчели на срещата с здравния министър, че има лек ръст на приетите за лечение. Няма повишаване на заболеваемостта с повече от 10%. На този етап не е необходимо да се променят мерките, но е важно да се спазват. Затова се засилва контрола по спазване на мерките, най-вече в търговските обекти, в градския транспорт. Увеличението на случаите от последната седмица не е резултат от разхлабването на мерките. То е факт и в Западна Европа. Това, което се опитваме да избегнем, е социалния характер на мола, а не търговски. Ако охраната наистина следи да няма струпване, се спазва от правилата носене на маски и разстояние, риска не е чак толкова голям. PCR-тестът е златният стандарт. И ако здравните власти искат да са абсолютно сигурни, че не пропускат случаи по границите, това е изследването, което дава пълна гаранция, заяви още доцент Кунчев. Пристигащите във Великобритания британци от червени зони на COVID-19 ще бъдат поставени задължително под карантина в хотели. Мярката влиза в сила от 15 февруари. За сега важи само за 33 държави, но според опозицията на острова може да обхване всички страни. Задължителната карантина в хотел във Великобритания ще важи за британци, завръщащи се от Португалия, Обединените арабски емирства, страните от Южна Америка и Южна Африка. Самоизолацията в хотел ще бъде 10 дни. Очаква се да бъдат запазени стаи в близост до летищата. Правителството е преговаряло с над 60 компании. Според източник от бранша, правителството очаква цена от 80 паунда на нощ. Всичко е за сметка на пристигащите. Ще работим с хотелиерската индустрия, за да сме сигурни, че те са готови и ще го направим като част от разширен пакет мерки, включително намаляване на броя на хората, идващи от страни от червения списък. Новото решение на Лондон е усилие да се контролира разпространението на новите варианти на вируса. Много лондончани заявяват готовност да се вакцинират, когато им дойде редът. Родителите ми си поставиха ваксини тази седмица, което е невероятна новина. Те са на 75 и 76 години. Нямам търпение да дочакам моята ваксина. До сега вакцинираните с първа доза са 10 милиона. Амбицията на британското правителство е до месец май те да станат 17 милиона. Германия, Франция и Великобритания осъдиха остро решението на Русия да експулсира дипломати от Швеция, Полша и Германия. Варшава предупреди, че това може да задълбочи кризата в отношенията с Москва. Днес се срещнаха първите дипломати на Европейския съюз и Русия. Жозеп Борел поиска Навални да бъде освободен. А Лавров каза, че Москва смята Евросъюза за ненадежден партньор. И двете страни определиха разговора между Жозеп Борел и Сергей Лавров като конструктивен и откровен. Нека не издигаме стена на мълчание между Брюксел и Москва, каза европейския дипломат номер едно на колегата си. През последната година отношенията ни са белязани от фундаментални различия и липса на доверие. Възприемаме се повече като конкуренти, отколкото като партньори. Ние вече сме свикнали, че Европейския съюз все по-често прибягва до едностранни ограничения, които нямат законно основание. И организираме живота си, като изхождаме от това, че Евросъюза е ненадежден партньор. Или поне на този етап. Надявам се, че днешните преговори ще ни помогнат да излезем на една по-конструктивна траектория. Сред акцентите в разговорите беше случаят Навални. Предадох на господин Лавров нашата дълбока загриженост и повторих призива ни за освобождаването му и започването на безпристрастно разследване за отравянето му. Борел подчерта, че за да имат бъдеще отношенията Европейски съюз Русия, в центъра им трябва да бъде общото разбиране за върховенство на закона, човешки права, гражданско общество и политическа свобода. Лавров предупреди за рисковете от влушаване на отношенията. Споделяме мнението, че по-нататъчното влушаване на отношенията ни ще доведе до негативни и непредсказуеми резултати. Въпреки обявените намерения на няколко европейски държави да наложат още санкции на Русия заради Навални, официално предложение не е постъпвало. Що се отнася до санкциите, към момента няма предложение от нито една държава членка. Дискусията ще продължи на следващия съвет на външните министри. Както се очакваше, пробив отношенията няма, но нещата бяха назовани с имената им и очи в очи, коментират анализатори. При това, въпреки нагласите в Брюксел, че ръководителят на европейската дипломация не е подбрал подходящото време за посещение,
отношение и е твърда мек по отношение на Москва. Но Борел остана твърд в позицията си, заявена в статия преди посещението. Трябва да говорим с Русия, а не за Русия. Сега за разследването на убийството на 2-годишното дете в Севлиево. Ще се проверява психическото състояние на арестувания за убийството баща на детето. Ще бъде направен и химически анализ, който да покаже дали той е извършил жестокото престъпление под въздействието на лекарства. 41-годишният Даниел е бил охранител в частна фирма. Той живеел заедно с съпругата си и двете им деца в семейната къща в центъра на Севлиево. Никога в полицията и в социалните служби не е имало сигнали за проблеми или насилие в семейството. Мъжът никога не е имал и поставена психиатрична диагноза. Нито поведение, което да издава подобно нещо. До сега не сме получавали сигнали за домашно насилие в това семейство. Извършена е проверка и по линия на КОС. Няма разрешение за носене на огнестрелно оръжие. Знаем, че той е настанен. Имал е някакъв психически срив на 17 януари, за което са извикали спешна медицинска помощ и откаран в психиатричната болница в Севлиево. Хоспитализиран е там до 22-ри, след което е бил на домашно лечение до този момент. По случая е образувано работно досъдебно производство за умишлено убийство. Те първо обаче ще се изяснява какво е психическото състояние на бащата и това дали ще може да носи наказателна отговорност. За да може да носи наказателна отговорност, той трябва да е извършил виновно умишлено престъплението. Ако липсва субективната страна, и лицето е негодно да носи наказателна отговорност, това е редът. Но това ще го каже експертизът на по-късен етап. Мъжът е настанен в Държавната психиатрична болница в Севлиево и все още е в състояние на ступор. Междувременно със съпругата му и по-голямото им дете работят психолози. Доктор Абдулах Заргар, бившият директор на болницата в Исперих, от днес вече е с българско гражданство. Указът е подписан от вицепрезидента Илияна Йотова. Случаят развълнува обществото. След като веднъж му бе отказано българско гражданство и той загуби правото си да ръководи болницата, хиляди пациенти, колеги и граждани се застъпиха за доктор Заргар. През януари съгражданите му организираха подписка в негова подкрепа, за да остане в града и да продължи да ръководи болницата. Моловете заработиха и това сложи началото на зимните разпродажби в магазините. Намаленията за дрехи и обувки варират между 30 и 80%, а някои магазини дори са обявили тотална разпродажба. От Комисията за защита на потребителите започнаха проверки обаче за това реални ли са обявените отстъпки. Интересувате ли се от намаления? Еми, по принцип е по-изгодно човек, ако намери нещо, което за него е стойностно, когато е намалено. Ако са истински, те са много полезни. За съжаление, не винаги в България намаленията са много адекватни. Понякога има такъв тип втора-трета ръка магазини, които по-скоро имитират промоции и намаления, за да се изчисти старата стока. Ами, ако е нещо, което ме интересува, например спортна екипировка, която знам, че по принцип е много скъпа и по принцип бих я ползвала дълго време, разбира се, бих се възползвала. За последните два дни от началото на проверките в най-големите ни градове, служителите на Комисията за защита на потребителите са разкрили ред нарушения при намаленията. Най-често нарушения обикновено са в начина, по който се обявява намалението на етикета. Това нарушение, което, например, хванахме в София, това, че всъщност търговецът не е посочил новата цена. Той е посочил само едно намаление, което е 60%, но няма новата цена и потребителят няма как да изчисли. В този случай купувачът трябва да попита каква е крайната цена, която ще плати на касата. Законът изисква преди стоката да бъде намалена, тя да бъде продавана в продължение поне на месец на старата цена. Сега, заради пандемията и затварянето на магазините, се допуска да се посочи цената за последния месец, когато магазинът е работил. Едно от честите нарушения, които правят търговците, когато има намаления, е на витрината да бъде изписано конкретно намаление, например 70%, а вътре в магазина то да бъде далеч по-ниско. Тогава санкцията за търговците е много по-висока. За подвеждане на потребителите, глобите за търговците могат да стигнат до 30 000 лева. Проверките ще продължат до края на февруари. Сигнали за нарушения може да се подават на горещия телефон на Комисията за защита на потребителите.
Пореден случай на кражба от автомобил във Варна. От колата на млад мъж са били откраднати три от гумите, заедно с джантите. Посегателството е било през нощта, докато автомобилът е бил паркиран пред жилищен блок. Когато миналия петък Асен Стоянов тръгва за работа, не е предполагал, че ще намери колата си в това състояние. Никакви видими други щети, но доста нагло, доста грубо кражба е извършена от хора, които явно имат нужда от тези джанти. Автомобилните гуми били чисто нови, сложени през ноември миналата година, а общата стойност заедно с джантите е 1200 лева. Асен предполага, че това е кражба по поръчка. Не са успели да развият четвърта джанта добре, като може би са били прекъснати, нещо се е случило. Колата е на камъни, на гуми, имаше един крик, но от полицията го взеха да го изследват. На същия този паркинг, само че преди месец, от колата на негова съседка са откраднати и четирите гуми с джантите. Потърпевшите споделят, че мястото е удобно за подобни посегателства. Не е осветено, няма тротуари, няма улично осветление и въобще няма нормални условия за един нормален квартал. Даже може да кажа, че ние сме в един от престижните квартали на Варна. От полицията съобщиха, че за миналата година имало 13 случая на откраднати гуми с джанти, но едва две от кражбите са разкрити. Три от случаите са били в този квартал. От полицията призовават хората да не оставят ценни вещи в колите си. Не става ясно обаче как да опазят гумите и джантите. На 91 години почина Кристофър Плъмър, звезда от киното и театъра, чиято кариера обхвана над 5 десетилетия. Той е издъхнал в дома си в американския щат Конектикът, а до него е била съпругата му Елен Тейлър. Роденият в Канада актьор се прочу през 1965 година с ролята на капитан Фон Трап в филма «Звукът на музиката», а през 2012 година на 82 годишна възраст спечели Оскар за поддържаща роля във филма «Новаци». Сред известните му филми са «Красив ум» и «Всичките пари на света». Плъмър е и сред звездите на Бродвей. Сред ролите му в Шекспирови пиеси се помни Меркуцио от Ромео и Джулиета. Така се разделяме. Спокойна вечер.